Притеснението ми е, че мините притискат да не изселят, но от друга страна се притеснявам и за брат ми, и за мъжа ми. Те работят в мините, а се говори, че и мините дейности трябва да спрат. Общо взето няма никакви отговори и на нашите въпроси. Общо взето всеки казва, че големи европейци станахме. Аз, който съм чувала, всеки е против, всеки иска да излезем от Европа и даже еврото не искат.